Здравейте! На 14 март вие отново сте с обзорното предаване на телевизия Шумен. Шумен тази седмица и с моя колега Николай Тотев сме решили да ви представим две основни теми в предаването. Първата е свързана с всичко, защото става въпрос за доходите на хората. Тук при нас в студиото на живо вече е директора на териториалната статистика Атанасула Настева. Здравей, добре дошла, госпожо Настева. Позволяваме си да си говорим на ти с нея, защото тя е приятел с всички медии, познавате я от години. Тя е човека, който ни съобщава докъде сме стигнали според статистиката. Независимо дали ни харесва или не, това са данните, които са написани черно на бяло. От нас остава тълкуването, а това какво се крие за цифрите ще ни каже повече госпожа Настева. Но преди това моя колега ще ви каже какво друго ще има в предаването. Здравейте от мен. Във втората част на нашето предаване ще при нас гост ще бъде госпожа Даниела Русева, която е областен координатор на България на гражданите. С нея ще поговорим отново на тема вода питейна, която стана причина движението заедно с другите партии на реформаторския блок да дадат пресконференция. С госпожа Русева ще дискутираме качеството на питейната вода в Шумен и нейната цена, не на последно място, какви са исканията и предложенията на формацията. В добавка към темата ще видите и интервю на управителя на ВИК инженер Светлозар Дамянов, който ще покаже неговата гледна точка. Така, а сега започваме с Атанасула Настева да си говорим за доходите на шуменци, средната работна заплата, наетите лица. Това е към последния отчетен до сега период. Госпожа Настева сега ще ни каже кой е той, но само като введение да ви съобщя едни цифри на официалната статистика. На първо място, не е изненада за никого, по средна работна заплата е София с 1138 лева. Сега давам думата на госпожа Настева. Тя ще ни каже къде сме ние. Къде сме ние по различните показатели на различно място. Най-напред добър вечер на вашите зрители. И така, ако трябва да анализираме информацията за наетите лица, искам да кажа, че към края на миналата година наетите по трудово и служебно правоотношение на територията на нашата област са около 41400 души. Това са данните от изследване на труда и работа и заетостта и възнагражденията в реалния сектор и в държавния сектор също, които ние събираме на 3 месечи. И винаги, когато обобщаваме и анализираме такава информация, правим две съпоставки. Едната е с същия предходен изминал период, т.е. съпоставяме месец декември, края на четвъртото тримесечие, с края на третото тримесечие, т.е. месец септември. Другата съпоставка, която е много коректна, е с аналогичния период на предходната година, т.е. месец декември 2013 с месец декември 2012 година. При тази съпоставка се елиминират сезонните различия, защото по отношение и на заетостта, и на заплащането, сезоните оказват влияние. Особено винаги летния сезон, през лятото наетите са повече, възнагражденията също се увеличават, докато през зимния период става обратното. Персонала обичайно намалява, което се отразява и на възнагражденията. Да, ако направим първата съпоставка на персонала наетия с края на септември 2013 година, оказва се, че имаме намаление. И от общо 19 икономически дейности, които ние наблюдаваме, в 10 персоналът е намалял за 3 месеца. От септември 2013 до декември 2013. Най-значимо е намалението в строителството. Лично аз се изненадах, че то е такова, каквото е над 11%. Винаги през зимния сезон има намаление на персонала в строителството, но тази година зимата беше мека. Въпреки това, с над 11% заетите лица в тази икономическа дейност са намалели само за 3 месеца. А този процент 11% се измерва с предишни години как е? Нормален, по-нисък, по-висок? Не съм правила анализ прямо предходни години, но това, което е безспорно, че всяка зима има
Да. Ограничение на персонала в тази икономическа дейност. Разбира се, има и сфери, в които има нарастване на заетите лица. През зимата? През зимата, да, точно, в 9 от общо 19, на първо место професионални дейности и научни изследвания, има увеличение на персонала, също така в доставяне на води, управление на отпадъци и така нататък. Та казахме, че като цяло наетите за последните 3 месеца на годината намаляват. Намаляват и спрямо същия период на 2012 година. Което е по-тревожно. По-тревожно и намалението е още по-голямо с 1800 души. Наетия персонал по трудово и служебно правоотношение е по-малък. И има има дейности, в които той намалява най-вече в други дейности. Тук ние включваме неправителствения сектор и тия дребни битови услуги, които се извършват на населението. Намалява и персонала в далеко съобщенията, транспорта, съобщенията. Трайно намалява. Дали не е трайно, сезонно, ще разберем. Но все пак в сравнение с предходната година е това. Не е сезонно. Повлиян намалението на персонала. Не, да. Мисля, по-скоро тенденция, някакъв дългосрочен план, сравнително. Ако е дългосрочен план, би следвало тя да продължи и през следващите месеци и да се запази като такава и през 2014 година. Дали ще е така, ще видим. Казах, че изследването е 3-месечно. През април ще съберем информация за първото 3-месечие на 2014 и някъде май ще обявим какви са резултатите за един също зимен период, защото януари, март е също зимен период. Дано това намаление да е стопирано, да е задържано и да се надяваме, че през лятото ще има оживление, защото намаление персонал, намалената заетост означава по-висока безработица, по-малко доходи, но очевидно това е тенденция, която е характерна и за други региони, защото ако се съизмерим с 28-те области, запазваме златната среда. 13-ти сме сред 28-те области, което означава, че ако това намаление беше характерно само за Шуменско, щяхме да отидем много по-назад в класацията. А други години къде сме били в тази класация? Обикновено по отношение на наетите лица се движим на това место. От 10-то до 15-16-то, ето в този диапазон, никога не сме били начело като наети лица, никога не сме били от 20-то място нататък. За никого не е изненада, съвсем логично, очаквано. Столицата е с най-голям наед персонал, над 700 000. Северо-западна България, за която винаги говорим и я поставяме на последно место в икономическо развитие. Една от областите в Северо-западна България, Видин, е с най-малко наед персонал. Те са си традиционно севдано на тези класации. Точно под 18 000 наети в една област. Тя е като население по-малко, почти се стопи под 100 000. Единствената област на територията на страната, която като население е под 100 000 души, това е Видин. Там наистина положението е катастрофално. Така че 18 000 са колкото един малък град. Колкото един малък град, регион. Да, повече от два пъти по-малко наед персонал, отколкото в нашата област, но ние като население сме 170 000, доста повече над Видинска област. И това са те. Начело в класацията винаги е София и почти винаги на дъното е област Видин. А нашата област, ако я разгледаме по-детайлно по общини, къде е тази тенденция за намаляване персонала на заетите лица, къде най-силно се отразява? В кои общини? Предполагам, Шумен така по-малко се влияе от тези фактори. Като цяло Шуменската община е тази, която дърпа икономиката на областта напред. Тук са съсредоточени над 70% от активните предприятия в Шуменско, над 78% от дълготрайните активи, от заетите лица също. Така че не дай Боже, ако има срив голям на икономиката на Шумен, тя ще се отрази и на областта като цяло. Има малки общини, докато в Шумен активните предприятия са от порядъка 4700, поне така бяха за 2012-2013, в момента върви учителнето.
Има общини като Никола Козево, примерно, в което активните предприятия са 85. Тоест, не там, се измеримо просто. Да, дори и да има там значимо намаление, то чувствително няма да се отрази на резултатите на областта. В много голяма степен водещата община е показателна за развитието и на областта като цяло по отношение на наетия персонал и по отношение на средната работна заплата, така и в останалите области. Винаги централните общини са тези, в които е съсредоточен икономическия потенциал на една или друга от областите в страната. Това е за наетите лица. Чакам с нетърпение, извинявай, че те прекъсвам. Резултатите от изследването на заетостта и работната сила на областно равнище, те се обявяват от статистиката веднъж годишно. Миналата година, по-миналата също, бяхме на първо място по равнище на безработица. И това са данни, които аз чакам винаги с нетърпение, за да се ориентирам на къде и как вървим. Обикновено ги изнасяме някъде в края на април за предходната година, 2013 в случая. Дано да мога да съобщя нещо по-окуражаващо. Ами да, и ние ще ви чакаме с нетърпение. Та, от тези, да се върнем пак на наблюдаваните от вас отрасли, браншове, от тези 19, които, нали 19, да, правилно да, се спомням, които наблюдавате, има ли в някои, в които да има драстични спадове? Нещо, което да е драстични спадове, катастрофални, няма на персонала. От години наред, ако мога образно да се изразя не с професионален термин, а така на разбираем термин, дейностите, които в най-голяма степен дават хляб на Шуменица, това е преработващата промишленост, в която са ангажирани около 12 000 души, но имало години, когато там са работили около 15 000 души в сферата на преработващата промишленост. Тук се включват много дейности. Производство на храни, на облекла, на изделия метални, на машини, оборудване, на парфюмерия, козметика, всичко, което се произвежда без добивната, добиваме какво? Добиваме вар, примерно, или кариерни материали, всичко е преработваща промишленост в сферата на промишлеността. На второ место, пак от години наред, най-много са заетите в сферата на търговията и ремонта на автомобили. Към края на декември около 6000 души са ангажирани именно в тази дейност. На трето място като сфера, която дава хляб на шуменци, е коя? Образованието. Образованието. Да, на трето место е образованието. По наети листа, в което работят близо 4300 души. На четвърто е здравеопазването и социални дейности с около 3400 души. Закръглям числата. Няма смисъл до човек два да ги изброявам. На пето место се нарежда селското стопанство с около 2700 души. И на шесто место е държавното управление, в което попада и ТСБ Шумен с около 2200-300 души наети. Това са дейностите, които осигуряват най-голяма заетост. Слушам нещо, което ме направи впечатление, че заетите в селското стопанство и заетите в държавната администрация са долу-горе еднакъв брой. Което не е добре. Което е просто трагично. Защото, нали, какво да си говорим, ако хората, които произвеждат храната, са толкова, колкото заетите в администрацията, тази държава просто има съвсем погрешен ход на развитие. Говорим, да, говорим за нашата област. Като имам предвид, че тази област, нали, ние сме селско-стопанско развитие, това пък е другото, че сме преобладава. Регион, който трябва не, да индустрията имаме... преобладава, но все пак сме и аграрен регион. Да, тази съпоставка не съм се замислила за това. Виждаш ли? Работя в статистиката, но никога не съм правила паралел между селско стопанство и държавно управление. Защото изобщо не ми хареса просто като чух цифрите. Може би защото работя в държавното управление. Не знам. Не исках да те засегна. О, по никакъв начин. Не, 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 по никакъв начин, но от години наред точно това са дейностите, в които са ангажирани основната част от шуменци, когато говорим за бизнес, а не за държавно управление и не за образование и здравеопазване, които са основно в държавния и обществения сектор. Трябва да кажа, че над 95% от фирмите в региона са с персонал до 10 наети лица, но това е съотношението в цялата страна, не само на територията на нашата област. Все пак имаме
17 фирми с заетост от над 250 души и още около 85,6, в които ние броим от статистическа гледна точка като средни предприятия, в които работят между 80 и 249 души. Тоест дребния бизнес, микро и малките предприятия осигуряват доста голяма заетост и препитание на шуменци. Казва 90%. Вече, че от около 6600 активни фирми, около 95% попадат точно в този сегмент на заетост до 10 лица. В коя сфера или дейност, както вие казвате, от тези 19 най-малко напускат хората или най-малко има спад в наетите лица? Къде най-лесно се задържат хората? Принципно, къде най-лесно се задържат хората? Хората като цяло много-много не са мобилни и в период на криза не се напускат работните места. По-скоро, когато има намаление, то това е защото работодателят е решил да коригира персонала. Има хора, които се пенсионират. Иначе текучеството, не че няма такова изобщо, категорично не искам да заявя това, но малко хора се решават в тия трудни времена, без да се осигурили друг поминък и друга работа, просто да напуснат заради ниска заплата или заради недобри условия на труд, дори и да не са доволни от това, което им се предлага на работното место. Той, така че не бих могла да посоча икономическа дейност, която така напускането да е масово. Винаги освобождаването от работа, когато е инициатива на работодателя, предизвиква стрес, трусове. Аз като работодател на 2-3 години винаги съкращавам част от персонала. Когато станах директор, бяхме 49 души, сега сме 24. Многократно съм имала недобрия късмет да предизвикам стресови ситуации у хората, които освобождавам. Така че в период на криза, особено когато има икономическо оживление и има предлагане на работни места, човек има по-голяма възможност и по-голяма сигурност и по-голямо желание да поема риск и да отиде на друго работно място, докато сега в период на стагнация не се наблюдава това. От тези дейности има ли някъде, някой от тях, където да има изразен недостиг на кадри? Вие имате ли такава информация? Ние събираме информация с бизнес наблюдение, се наричат, от ръководители и менеджери на предприятия водещи. От какво имат недостиг и дори в периоди на най-голяма икономическа криза те посочват, че имат недостиг от квалифициран персонал. Има хора безработни, но голяма част от тях са с ниско образование, основно и подосновно. Вероятността човек да попадне в категорията безработен при лицата с основно и по-ниско образование е до 7 пъти по-висока от вероятността едно лице с висше образование да попадне в категорията безработен. Не казвам, че няма безработни висшисти в никакъв случай, но ниският образователен ценз почти автоматично обрича човек на социална и трудова изолация и особено в период на икономическа криза прави вероятността да си намери работа минимална. Такива хора обикновено разчитат на социални помощи и на различни социални програми. Затова и когато ме попитат така и близки приятели, хора, с които разговаряме непрофесионално в по-приятелски кръг, кое според мен е най-важното за това да тръгнем напред и да вървим напред, аз казвам, че разковничето е в образованието. Ако броя на неграмотните и на хората, които се отказват от училище още в 5, 6, 7, 8 клас, нараства непрекъснато, ще дойде време, когато тия висшистите, качествените, младите хора с добра квалификация, с езици и с хъз за работа отиват в чужбина, ще дойде време, когато работодателите ще бъдат затруднени, особено в региони по-малки, като наши, да намират качествени кадри. Те и сега казват, че не могат да се намерят. И то не само за висшисти, има вече цели категории, професионални работници, стругари, да, фризисти, които не могат заварчици, да бъдат намерени. И така нататък, което прави много остър проблема за връзката между
квалификацията, която дава средното образование и потребностите на бизнеса и доколко нашето професионално образование е адекватно и доколко отговаря на потребностите не само на шуменския бизнес. Той на времето не беше кой знае колко по-различно, но аз изпълням, че примерно техникумите, когато се изпращаха учениците, след това имаха някакви месеци задължителна практика, през която ги обучаваха тези млади работници да придобият умения, да станат тогава шосери, фирмите бяха държавни, а сега кой може да задържи определена частна фирма да вземе ученици да обучава, ако няма гаранцията, че те ще останат да работят там. Да, но няма но, да кога да се сърдят, ако не си обучават. Има и другия момент, според мен, че казвате работодателите, един вид ви се оплакват какво имат нужда, но да, според мен има и хора, които просто заради заплатата не започват работа. Та си мисля, че до някъде в работодателите е вината, че с трици маймуни искат да ловят. Този израз, мисля, че много добре описва. Понеже имам приятели, които са вишисти с образование, с компетенции и така нататък, но просто е унизително да се хвърлят усилията за 400 или за 500 лева, дори като просто се унижение за тях. И стигнахме до заплатите. Затова е, и толкова млади хора отиват в по-големите градове, където имат по-добра реализация. Да. Аз няма да забравя как преди година или две, чакайки на автогарата в София, за да се прибере за Шумен една табела, търсят се продавачки на пици. Аз питам каква е заплатата на продавачката на автогарата в София. Тя беше доста по-голяма от моята директорска заплата тук в Шумен. Така че при това аз съм човек със стаж, т.е. тогава имаше класове, вече мога няма. Мога да те уверя, че в момента са по-високи, не само преди две години са били така, доколкото знам, примерно в момента в София продавач за по-малко от 800 лева не може да бъде. Не. Затова и младите хора заминават там. Да. Така, 800 лева в Шумен взимат много високо квалифицирани хора в добри фирми. В добри фирми, които да. Труда си еднакъв и там, и в София, и тук се върши еднаква работа. Та да кажем сега, колко е все пак нашата средна заплата? Колко беше към последното 3 месече? Към последния месец, декември, брутната средна работна заплата на наетите по трудово и служебно правоотношение е 673 лева. Отварям една скоба, много дебело да подчертая. Това е брутно възнаграждение. Това не е чистата сума, която получава средностатистическият нает шуменец. От тия пари се удържат данъци, удържат се осигуровки, социални, ДОО, здравни осигуровки и така нататък. Тоест, чистата сума, която шуменеца получава, е по-ниско от това число. И по-ниска от заплатата на пицаджийката в София. Определено. 673 лева сравнено с... Брутна заплата. Да, сравнено с заплатата на софиянеца 1138. И това е през декември е най-високата ни месечна заплата, средномесечна за 2013 година. Това е най-високата заплата. Да, най-ниската е била през февруари 611, пак брутно възнаграждение. Доста с над 60 лева по-ниска заплата. Софианци винаги са били начало и в тази класация и вероятността да ги стигнем е минимална. Няма шанс, разбира се. Там са централите на всички държавни учреждения, на най-големите банкови и финансови институции, на чуждите компании, на водещите компании, дори водещи шуменски фирми като местонамиране. Дейността им е тук, но централите им са в София, така че е трудно да се съизмерваме с София. Няма и смисъл да го правим. По-жалкото е, че не можем да достигнем средното за страната равнище. Назад сме с над 170 лева от средната 170, заплата колко за страната. Средната заплата за страната за декември 846 лева. Брутно възнаграждение, казвам отново. За пети път, защото зрителите разбира запомнят само 690. Разбира се, има и региони, в които това възнаграждение е по-ниско. Ние делим 10-то място с област Русе по размер на средна заплата. При положение, че сме с 170 лева под средната за страната, сме на 10-то място. Сме на 10-то място. Не мога да пресметна има... колко ще са тея на 27-8. На 28 отново е виден, с 555 лева брутна заплата. По 600 лева се получава в още няколко региона. Перник, Смолен, Хасково, Ямбол и Благоевград. Благоевград, лично аз съм изненадана, че в тази класация...
Обикновено декемврийските заплати са по-високи, защото колкото и да се струва странно за част от зрителите, има фирми, които дават бонуси. Те се беше умен, въпреки че сме бюджетна организация, не попадаме в категорията на тези. Не попадаме. Не знам телевизия Шумен по дали попада в тази категория. По мое наблюдение тази година доста повече фирми раздадоха бонуси в сравнение с предходната година. Ми чудесно е, дай Боже, до година техният брой да бъде на още по-висок, разбира се. Когато хората имат по-добри доходи, те са по-платежоспособни, а тия пари влизат пак в икономиката на Шумен. Пазарувайки от магазините, от заведенията, влизайки в заведенията и така нататък, те стимулират икономиката и развитието на региона. Така че, дай Боже, доходите да растат и то не са символични числа и цифри, а доста по-значимо. А сега, след като имаме 170 лева разлика с националното ниво средно на заплатите, средно, да, средно, така се уточнихме, тази разлика как се променя в годините? Сега по-зле ли сме спрямо националното заплащане, по-добре ли сме? Ами по-зле сме. По мои спомени, най-благоприятно бяхме преди 6-7 години, когато различието ни със средното за страната равнище беше от порядъка на 78-80 лева. Сега сме сложили още една единица. Доста повече към средното. Да, от пред тия 170, пред тия 70 лева сме сложили още една единица. Много. Са станали 170 лева. Какво ще мога да кажа за заплатите? Жените и в Шумен, и във всички региони в страната, и в столицата. Сме ощетени. Винаги сме по-ниско платени от мъжете. Обикновено ножицата между мъжете и жените между заплащането в Шумен се движи от порядъка на 100-120 до 130 лева. 120 лева? Месечно, средно. Това да, е много голям процент така, на помощ. Имало е години, когато се е движила. Е била 70-80 лева, но е нямало години, в които разликата между средното заплащане на мъже и жени да е от порядъка на 20-30 лева. Нали? А това нямало какво се дължи всъщност на специфичната работа, която по-голяма част от жените навършат или някакъв... Не сме правили, аз като статистик винаги се базирам, когато правя някакъв коментар, някакви числа, които ние сме събрали и обработили. Не сме правили анкетно проучване сред работодателите, да ги попитаме защо вашите жените в фирмата ви са по ниско платени от мъжете, но има сфери, в които е обратното. Например, сферата на здравеопазването и образованието, много вероятността жената да получи повече от мъжете е доста по-голяма, но това са феминизирани дейности. Да. Сферата на държавното управление също, докато в сферата на производството обикновено е обратното. А в кои браншове са най-високите заплати и къде са съответно най-низките? О, браншовете, в които са най-високи заплати, това са браншовите и дейностите, в които заплатите са съизмерими със средната в София, например. Това са на предприятията монополисти за производство на топлина енергия, електроенергия и така нататък. Казах, че софиянци се разписват за брутна заплата над 1150 лева. Та ето на територията в област Шумен има една дейност, в която средната заплата е 1167 лева, съвсем сходна с тази на софиянци. На второ место са заетите в финансово-застрахователни дейности. Изобщо през годините тия две дейности се сменят местата. Едната ако е първа, другата е втора и обратното. Едната финанси, ако излязат на челно место, производственото електроенергия и топлоенергия отива на второ место. На трето место е образованието. Към декември 2013 година учителите взеха коледни бонуси ли да го нарека, допълнително стимулиране или как, което предполагам формира и този резултат. Колко е този резултат? Средното възнаграждение в образованието е 847 лева. Всички тия числа са брутни, още веднъж казвам. Да. А с най-ниски заплати пак нищо изненадващо. Обикновено това са спомагателни, административни дейности, хотелиерство и ресторантьорство също са ниско заплатени. Там заплатите са на границите на минималната. Което сякаш е очудващо, понеже той е изцяло частен сектор, докато администрацията, например, си е предимно държавна.
административни спомагателни дейности, това е не в сферата на управлението, а това е в сферата на услугите. Административна дейност е... Работници, може би, да, административни спомагателни дейности, например, машинописки, преводачи и така нататък. Това са фирми, които извършват такъв тип услуги. Да. А това не са наети в сферата на държавното управление. Не казвам, че в сферата на държавното управление няма хора с 350 лева заплата. Лично в ТСБ Шумен има няколко души, чиято не брутна, но чистата заплата е точно толкова. Но когато казвам административни и спомагателни дейности, имам тези в сферата на реалното производство, които изпълняват такива дейности. Ми прави впечатление, че ресторантьорството и хотелиерството продължава да дава ниски заплати. Винаги. И разчита на бакшиш, може би. Не знам може на какво разчита, но точно преди няколко дни направиха тъжната констатация, че ще останем без персонал точно в този бранш. Може би особено и през следните месеци заминават Криморето, голяма част от хората заедва в тази сфера. Ставаше дума изобщо в България, че ще останем без такива специалисти, защото, доколкото си спомням, миналото лято дори по морето не дадаха толкова високи заплати, колкото бяха по-предишното лято на сервитьори и хотелиери, така че и ние продължаваме да се следваме тази тенденция. А в същото време, като погледнем обявите, примерно в вестника, непрекъснато се търсят сервитьорки. Те са предимно такива всъщност. И там заплатите са на минимално ниво, така ли? Това, което се отчита в статистика, е гравитира около минималната заплата. Може би ни подсказа колегата, че се разчита и на бакшиш и работодателя може би отчита този факт. Или част от дохода се гради по някакъв начин. Вероятно е така. Всички имаме познати, които работят в фирми и в сфери, в които една е заплатата им на хартия и друга е това, което приема. А къде има най-голямо движение на заплатите? Нагоре предполагам, че има движение. А, може и надолу да има някъде, не знам. По отношение на заплатите, средната работна заплата нараства през последното 3-месечие на 2014, както спрямо третото 3-месечие, така и спрямо последното 3-месечие на 2012 година. И сега искам тук да обясня нещо. Винаги, когато персонала намалява, аз казах, че персонала е намалял, така. Това води до нарастване на заплатата чисто математически. Когато хората съкращават, съкращават най-ниско квалифицираните работници, работници, които получават ниски заплати. Така. Оставят на работа добрите си специалисти, кадърните, тези, на които разчитат и които държат да запазят дори и в период на криза, а това обикновено с хора с по-високо възнаграждение. В резултат на това средната заплата нараства дори и да не е назначен никой. И дори самата заплата, дори на самата заплата да, не е да е останала същата. Да, средното възнаграждение нараства. Ако сега при нас има съкращение, не дай Боже, и аз освободя хигиенистката, средното възнаграждение на ТСБ Шумен ще нарасне, без дори и със лев да е увеличено възнаграждението на когото и да е. Просто поради факта, че аз съм съкратила колежката с най-ниско възнаграждение. Така, но все пак предполагам, че в много отрасли има реално увеличение на заплатите. Аз знам, примерно, някои заводи, големи, като Алкомет, то това сега не е реклама, просто го посочвам като пример, където имаше увеличение на заплатите и то не с 5 лева. Значи аз не мога да цитирам никакви фирми, защото това е нарушение на закона за статистиката. Аз за това ги цитирам, защото не нарушавам закона. Има реално увеличение на заплати, защото действително хора, действително в реалния бизнес, той не е само в сферата на държавното управление. Има места, където през декември са раздадени допълнителни стимулирани или бонуси, или както и да ги наречем там. И те са на стойност по-добра от тази през миналата година, т.е. реално има увеличение на заплатите и чудесно е да има такива случаи. Дай Боже да се множат и дай Боже заплатите на всички да нарастват при запазване на цените. Да, много хубаво уточнение беше това накрая. Да. Добре, много ти благодаря за това участие. 10-то място по работни заплати, 13-то място по заетост, пазим златната среда. Въпреки това обаче сме на 10-то място по заплати, пазим златната среда и има ръст нагоре, дано така да продължи, както казваш ти, при запазване на цените. Това беше Атанасова Настева.